И се покланяме на пречистата Божия майка, наречена Бачковска. Икона, която е донесена тук в 11 век от благочестивият император Алексий I Комнин, който се явява първият дарител на светата обител и покровител на строителите на манастира, братята Григорий и Абасий Бакуряни. При реставрацията на тази свещена и велика икона от 11 век беше установено, че дървото, на което тя е изрисувана, и боите, и пигментите, с които са работени, са от древност и според научните химични анализи говорят за 10 или 11 век. Това е една велика светиня. Представете се само на колко години, на колко векове е тази светиня и как всекидневно пред нея пристъпват множество народ и мнозина получават изцеления, благословения, заключени утроби на майки, които не са имали дълго време деца, се отключват и те имат чада. Други хора, изпаднали в тежки зависимости на лукавия свят, с молитва пред тази светиня са се освободили от зависимости, други са се изцелили от тежки заболявания, за пълно очудване на лекарите, които са ги лекували. Но всичко това става, за да ни покаже Бог, че е с нас. Да покаже, че Бог ни обича и чува молитвите на своята майка, Света Богородица, която се моли на своя Божествен Син и Той чува нейните майчини молитви. И тази благодат, брати и сестри, е безплатна за всички. Тя е дар от Бога. Тези чудеса на изцеление не се случват само над християни. Те се случват и над мюсюлмани, над евреи. Дори над невярващи хора се случват, за да повярват те. И затова тази света обител и тази икона е достояние на целия народ, на всички хора, независимо от техния етнос или религия. Тази икона им дава благодат, тази икона им дава изцеление и ги утвърждава във вярата в живия Бог. Затова и светата обител е посещавана от много и различни хора, както от нашата родина, така и от чужбина. И Света Богородица никого не връща празна. Както преди години дядо Николай веднъж каза: никой не ходи при чешма или при извор, който е изсъхнал, в който няма вода. А всички отиват там, където има жива, бликаща вода. Така и тук. Всички идват при Пречистата Богородица, при нейната икона, защото намират жива вода при нея. Всички намират при нея утешение, благословение, изцеление и затова пристъпват пред нея и в празнични дни часове стоят в очакване да се поклонят на тази светиня. Каква велика Божия милост, каква велика Божия благодат, каква велика радост за нас е, че имаме тази свещена икона при нас.
А в днешния ден се чества великото чудо с полагането на ризата на Света Богородица, което е станало в IV век, когато император на Византия е бил император Лъв Леонтиус, както са го наричали, или Леонидас, който е бил по исторически сведения родом от нашите предели, от Северна България, и както пише в житието му, е роден в близост до град Нове Атиструм. Нове Атиструм, това е в близост между Търново и Дунава. И този император е имал особена почит към Света Богородица, която многократно му е помагала да се справи с враговете си. И негови верни сътрудници, архонти на неговото служение, отишли веднъж на поклонение в Иерусалим, още в IV век. И там разбрали, че при една благочестива жена, еврейка, християнка, се пази една чудна риза, с която тя лекувала хората. Проучили те този въпрос и тя им казвала, че това е древна дреха, която е принадлежала на Божията майка. Ризата на Света Богородица. С голямо благоговение те взимат тази риза и я занасят в столицата на Византия, Константинопол, където благочестивия император Лъв я поставя пред влахерската икона. И е била обект на огромно поклонение на целия град и на всичките гости на този многомилионен град Константинопол, Цариград по-български, Истанбул по новото му име. Но когато Константинопол пада под османска власт, за да бъде спасена тази реликва, бива пренесена в Грузия, в планините на Грузия, където до ден днешен се пази в град Зугдиди. И много хора специално отиват от цял свят да се поклонят на тази риза в древна Грузия и да получат благословението на Божията майка. И понеже тази риза векове е стояла от IV век до падането на Константинопол, 14 век, 10 века пред влахерската икона, а нашата икона е подарък от влахерската икона копие, празника на светата ни икона е определен да бъде днес. Да благодарим на Бога за всичките му благодеяния, за всичките му милости. Да благодарим на Бога, че даде мир на светата ни църква и успешно във вчерашния ден беше избран новия патриарх на България, господин Данаил, който е патриарх на България и митрополит на София, митрополит Софийски. Нека Бог му дарува достойно, благословено и богоозарено служение в полза на милото ни Отечество, в полза на всички наши сънародници, които живеят в родината и в помощ на тези, които около 4 милиона живеят извън нашата родина. Бог да му даде сили, защото служението на патриарха не е леко, служението на патриарха
е много отговорно и всеотдайно от негова страна. За да бъде утвърден и благословен новия патриарх, от Светата обител бяха занесени в София мощите на свети патриарх Евтимий, които знаете, че стоят от тази страна до нас, но по-настоящем са в София и днес след обед ще се преберат в Светата си обител да застанат на достойното им и почтено място за поклонение на всички, които идват в Светата обител. Нека по молитвите на Божията майка, на свети патриарх Евтимий Търновски, нашия покровител, по молитвите на всички свети и наши покровители, Бог да изпрати благодат, радост, мир и много здраве на всички, които участваме в празника поклонение на чудотворната икона, прославление на Влахернската икона и полагането на всечестната риза на Божията майка пред Влахернската Божия майка, пред нейната света икона. Честит и благословен празник за много и благословени години. Амин. Още веднъж честит празник и имам приятната задача и послушание от братите на Светата обител да ви поканя всички да посетите игуменарната, където да пием по едно кафе и след това ви каним на братска трапеза да споделим хляба и солта заедно, за да бъде като едно продължение на Светата литургия. Заповядайте за напред.